Здравейте, хора! Част не знам коя! Почваме! Даже няма какво да обяснявам. Видимостта е ограничена при... Кога е увеличена? Ограничена. Крайпътни, запрашеност не е тогава намалена. Предава стръмен наклон при спускане. Това е при спускане. При тази ситуация, при изпреварване на каруцата, има опасност. Значението на този силен знак е задължително навлизане на разрешение по пътна мрежа, която е поставя място за задължително спиране. Забранено ще пише там. В тази ситуация с предимство е синия, точно така. В който избраните случаи при този сигнал на светофара е забранено да навлезете в кръстовището. Но, извинете. Това се наложи поради задръстване. Разположението на червения автомобил е неправилно, трябва да е вдъсна. В тази ситуация разрешение на движението с по-ниска, да. Спиране за престой на посочен път в населено място е разрешено от дясната страна за престой на еднопосочен път. Тази страна без ограничение. Не, се допуска от лявата, ако не пречи, точно така. Който избраните действия е опасно при навлизане в заледен участък. Резко подаване на газ. Изключването на скоростния, навлизане с висока скорост, рязко намаляване на скоростта. Майче. Разрешено ли е на водачите на двуколесни МПС да се движат успоредно едно от друго? Не. Този пътен знак сигнализира разширение на пътното платно, спирка на превозни средства за обществено място за неограничено паркиране. За аварийно спиране. Уширение май е това на пътното платно. Не. Не е за обществен превоз, не е уширеното. Пътна лента са съоръжение за аварийно спиране. Може да е аварийно. Нека видим. При тази ситуация съм с предимство за преминаване преди червеният автомобил. Неправилно, трябва да го изчакам. При тази ситуация разрешено ли е да завиете надясно? Да. Що? Нещо залагаш ли? Не. Движението при едни и същи условия по ежедневно използван маршрут води до отслабване, води привикване с пътната обстановка. Точно така. Моля, натиснете, натискам. Такова. И четеме. Разрешаване, да. Трябва да спра зад автобус. Не, всичко без спирането. Когато в близост няма пешеходна пътека на пешеходците, е разрешено да пресичат платното за движение извън определени за това места. По пътищата извън населени, по всички отворени подволентово пътища, по пътища извън населените. Това е. Не по всички пътища, не на пътните. Нека гледаме то. Клип малко не ми е познат. Караме си колелцето, караме си, то много бавно кара. Зад мен има такъв товарен автомобил, продължаваме караме. Там пресича някакъв човек. Си зад велосипедиста. То му е зелено, не изпреварвам велосипед, подавам звукосигнал на велосипедиста. Мога да го изпревара. Не е случая там да не прекъснат, не мога. Добре. Зад него ще бръмчива малко. На който избраните превозни средства е забранено да навлизат след този знак. Забранено. Велосипеди. Какво? Мотопеди. Мотоциклети без кош, мотоциклети с кош. На който избраните превозни средства е забранено. Мотопедите. С кош. Не, мотоциклет с кош май. Защото всичко е двуколесно, добре. Разрешено ли е продължението на изправяне? Не е разрешено, тъй като е триколесно. След кои знаци преминаваме през кръшово превозно средство, от другия път трябва да ви пропусне. Тези двете. При тази ситуация водач на червеният автомобил трябва да се движи в дясна свободна лента. Трябва да премине в дясна. Може да продължи да се движи в лява лента. Може да използва за движение по-удобно за него лента. Трябва. Не, може. Когато няма други ограничения, водач на мотопед при движение в населено е 45. Защото не мога да надвиши. Спиране за престой е забранено. Правилно закрил светофара, закрил пътния знак. Добре. При тази ситуация трябва да пропусна. Какво трябва? Червеният задължително, защото е на пътя с предимство. Не трябва. Майче. Да премина преди жълти, Не, червеният ще чака мен. И тия двата чакат.
нас. Най-ефективният начин за намаляване на умората при продължително управление на МПС. Спирам за почивка, точно така. Допълнителен знак наляво значи начало. Майче. При тази ситуация разрешено, да, наляво. За обикаляне на трамвай отляво. Не може. При тази ситуация пропускам червеният. Товарът не се обоснява, ако излиза отпред на най-заден до метър. Кой от автомобил е спрям правилно за престой? Това е край, значи и двата. Спрям правилно, да, и двата. Водач, който превиши разрешението максимална скорост за движение в населено място с над 50 км и лишаване, защото мога да оттепа някой. Задължен ли е водач на МПС да вземе мерки за сигнализиране и обезопасяване на място на ПТП? Само ако участвам в происшествие. Мерки и сигнализиране и обезопасяване, да. При тази ситуация пътната маркировка, линия, място за изкуствена неравност. Добре. Завивам в обратна посока е забранено. В обратна. На пътя с ремонт може, интензивно може, в тунел и при ограничена видимост. При изпиране в тунел 5-5. Минимална дълбочина 15 време до 1 марта 4. В код посочен случай безопасността на движение изисква превозният товар да бъде задължително покрит. Може да бъде разпилян, да, когато товар отразява. Дъжд или сняг не е значение, когато товарът не е укрепен, не е значение. Разрешено ли е теглянето на мотоциклет с кош? На мотоциклет с кош? Не. Така, 4 кг. Какво? Триколесно задвижено от електродвигател с максимално постоянна нормална мощност на двигател над 4 кВт, когато мощността не надвишава 15 кВт се управлява с правоспособност. Не надвишава. Всичко... е така. Ама не, то е над всичко. Над 4. Значи е така. Е така. Защото мотопеда не е над 4. Автомагистрала е път. Какъв път е това, който не обслужва преко по който е разрешено движение само на автомобили. За две самостоятелни да посочи път на движение. Какво? Който не се пресича, добре? Който не обслужва пряко прилежащи територии. Не знам какво значи това. По който е разрешено движение само на автомобили. С две самостоятелни автомагистралата на товарни, с две самостоятелни еднопосочни платна за движение. С две самостоятелни еднопосочни платна. Две самостоятелни еднопосочни платна за движение. Какво? Който е разрешено движение само на автомобили. Не е само на автомобили, така че с този пътен знак се обозначава автомобилен път, не автомагистрала. Добре. Когато няма други ограничения, водач на състав от ППС от категория Б при движение в населено място не трябва да превишава 40, защото с Б ремарке едва не. При изследване на контролен индикатор, ако не преустановите движението, добре е това нещо. И допуска ли се? Не се допуска. Това е, предаваме колко? Не е добре, 5-8 минути. Добре, две грешки, сигурно е ония там въпрос. Добре, и то уширено на... Как ще уширение на пътното платно, като... Какво ще мога да си бръмча там и да... Добре, както и да е. И... Тук какво? Бех уверен! 50-ка ли си е? Винаги мислих, че трябва да махам 10. Явно трябва да е прекачено или да ми говори за ремарке. Но това е, хора. Харесайте, споделяйте, коментирайте, абонирайте. Там не знам други синоними, други работи на тези неща. Към банката на Макс. И ви очаквам за другата част. Благодаря ви.